Привет, снима. Добре, дай. Първо не натискаш и имам, натискаш... Кой? А, це е Софис. И после натискаш и почвам да игра. Аз съм Марио. Тоест, аз съм XX Макшот 3. Сега ще видите как сте пътувате. Това си бе! То как мога си да там ба? Е, те не си по точно така целта. Василия, то сте ни номера, е! Не само ще ме да си къде. Тепа я сме такава. Шачав! Добре, дай някой сълър. Со страха и много луди сте хора. Не, това е просто свиня,
Но да се махнем от тата по карта. Добре, до серфакса ще го... Ех, ако беха до място, аз съм компаната. Thank you.